Здравейте хора, аз съм Mr. Gamer 911 и пак качвам видео, тъй като искам да ви кажа, че компютърът ми в момента е преинсталиран и ще качвам повече клипове. Песента, която е през клипчето, може да видите в допълнителната информация. Да, айде! Здравейте, чукваната, аз съм Mr. Gamer 911 и днешния клип искам да кажа, че си преинсталирах компютъра и му сложих Windows 8 и вече горе се работи по-добре и да, ще има клипове, които ще качвам и между другото вече да не се отвори добре. Вече добре. Много време нямах да включа компютъра. И е което ще да приемето. Така. Благодаря, че ме лехте. Така. Така компютъра в момента не е фейл. Ще има малко фейл тук. Да. Това иска да ви кажа, хора, в смисъл... Вече ти имам по-често, трябва да си инсталирам малко велички. Харда ми не е много голям, не знам дали ще му снимам много игри. Да, абонирайте се на нашата група в YouTube MEVTV. И ако искате да правя някакъв клип, на което да игра, пишете и аз ще се опитвам да снимам. Чао!